Иване, деца, ставайте, обличайте се, обувайте се, че голямата колда иде. Иване, голямата колда иде. Тате, голямата колда иде. Како, голямата колда иде. Най-после дойдоха. Цяла нощ сме виквали, скакали ги чакаме. Чуйте, деца, идват, чуйте как пеят, чуйте как дрънкат звънците. Мой Коледо, отидем до Коледа, ой Коледо, мой Коледо. Влизайте, влизайте. Добре сте ви дошли, елате, заповядайте, Кога ни влизайте. чакаме? Малко ни са заспивали още. Влизайте, влизайте. Айде сега да чуем коледарската. Запейте я всички. Зори се ясна зора, мой Коледо, мой Коледо. Замъчи се Божа майка, ой Коледо, мой Коледо. Отигнаш ден до Коледа, ой Коледо, мой Коледо. Та си роди мъжка рожба, ой Коледо, мой Коледо. Мъжка рожба, Божи сине, ой Коледо, мой Коледо. Хайде, Иване, честита нова година и нека Свети Васил дари и тебе, и стопанката, и челята ви със здраве и добър берекет. И вие да сте живи и здрави, от здрави да се не отървате. Дано! Ей, вие какви сте? Сурвакари! Ами айде, сурвакайте и мен, и стопанката. Сурва, весела година, живо, здраво до година до златен клас на нива, червена ябълка в градина, пълна кесия с пари до шия, здраво до година до авина. За това, че не суровакахте, елате да ви даря. Елате, дай турбичката. Ето ти на теб. Дай и ти твоята. Ето и на теб. Да дарим сурвакарите с по един грош. Ето, заповядай. Колкото е по-смело на Василев ден, толкова повече животите и хората ще са здрави. Иване, кравите да ти се отерят с мъжки телета, а овцете ти да близнят. А ти да си жив и здрав по още много години. Чуте, Господ! Хайде, дядо! Сега ще бръснеш банина. Дядо, бе, сядай на стола. Лукай, Васе, ми ти мен ма забравя Не съм. Я си пи тука в турбата малко сливки, ябълчици. Ой, оришки може, слагай. Да много просиш, много просиш. Не прося, ами. Имаш и вълница, дай тука малко. Колкото повече нося, толкова повече просиш. Ти се прося, ами дай малко и на циганина. За него ще има. Ето. Дай на теб, ето. Така. Бръсни го, добре го бръсни. Обръсна го вече. Хайде сега да им попеем, да им тропнем едно хорце на тези добри стопани. Да им тропнем. Вардели ми са Стояна, вардели ми са Стояна, на два годрума вардели, на два годрума вардели, на трети друго
да ви дарим с нещо. Я, ела, каката, ела, дай на всички по нещичко за това, което направиха, благословиха, дариха, осуровакаха. Я и ти, ела да й помогнеш, айде, ела да й помогнеш. Я вземи, дай на всички. И гледай да ни прескочиш някого. Хайде, хайде. Ай, на теб нещо ние ти дадохме, ама хайде, да не те прескачаме, нали? Хайде, хайде на другите, гледай да не прескочиш някой, гледай. Всички, за всички има по нещичко. Хайде, хайде на теб, хайде. Всички, да сте живи и здрави, да нас походите пак. Хайде, дечица, ето на вас, хайде. Добре, че ни споходихте и ни благословихте къщата. Ей, поиграхме на тия добри хора, а сега да си вървим. Хайде да вървим, че още много път ни чака. Да си ходим, да си ходим. Хайде, дечица, да